Признайте си, колко от вас са мокрили телефона си или са го изпускали по прашните улици? Определено бройката не е малка, а резултатите почти винаги са неблагоприятни за устройството. Понякога всички методи, които знаем за да спасим устройствата, не помагат и в крайна сметка оставаме с удавен телефон или дисплей пълен с прах. Има една компания, която е помислила за това и тя не е коя да е, а именно една от движещите сили в света на модерната техника. Става дума за Samsung. Едно от последните предложения на технологичния гигант е именно водо- и прахоустойчив телефон, който носи името Samsung Galaxy S4 Active. Може би името ви е познато от флагмана на корейците за тази година и това трябва да ви говори нещо. S4 Active има сходен дизайн и параметри като S4, но има и някои разлики. Тях ще видите първо във външния вид. Телефонът е малко по-голям и тежък от водача на Samsung, което е оправдано поради наличието на допълнителните защити. За да е по-удобен за работа при екстремни условия, от Samsung са оборудвали телефона с 3 хардуерни бутона, които имат грапава повърхност. Задният капак вече е с по-малки размери, като позволява отново да можем да вадим батерията. За да защити телефона от вода, компанията е добавила и специална губена лайсна, която изолира всички компоненти под капака. Самата пластмаса на капачето е доста по-здрава, а за да е по-красив е добавена и интересна шарка, която наподобява пчелна пита. За да подчертае здравината на това устройство, в четирите ъгъла на гърба виждаме и метални болтове, които правят телефона да изглежда доста по-масивен. Samsung са избрали да сложат TFT LCD дисплей, който е с диагонал от 5 инча и има Gorilla Glass 3 защитно покритие. Той ни предлага картина на Full HD резолюция и има 441 пиксела на инч. Поради факта, че субпикселите са повече от Super AMOLED дисплеите, имаме и доста добра острота на картината. Цветовете са ярки и наситени, а ъглите на виждане са чудесни. Както сме свикнали да виждаме и при много други от моделите на компанията, в настройките ще намерите и допълнително меню за персонализация на екрана. Както се и предполага, този телефон идва с една от най-новите версии на Android, а именно 4.2.2 Jelly Bean. Върху него корейците са добавили и чудесният TouchWiz Nature UX интерфейс, който носи и своите добавки. Galaxy S4 Active притежава всички стандартни опции за персонализация на екрана при заключено положение. Можете да си добавяте различни приложения, да сменяте тапета, да си променяте поздрава или иконите в долната част. Основното меню притежава същите способности, като тук имаме набор от доста уиджети, възможности за групиране на приложенията в папки и така нататък. Благодарение на мощният хардуер и допълнителните сензори в този телефон, имаме възможност за контрол на част от функционалностите, без да имаме реален контакт с устройството. Говорим за AirView и AirGestures. Чрез тях можете да проверявате различно съдържание в телефона, без да го докосвате с пръст. Също така можете да приемете разговор, да скролирате страниците в браузъра или да разглеждате снимки, само като махате с ръката си над екрана. За да запазите всеки важен за вас момент, от Samsung са се погрижили Galaxy S4 Active да има 8 мегапикселова камера с чудесно качество. Предната е 2 мегапиксела и с двете можете да направите видеозапис с Full HD резолюция. Типично за последните модели на компанията имаме удобен интерфейс в стил Galaxy камера. Той предлага някои базови ръчни настройки и страхотен набор от автоматично зададени режими за снимане. С тях ще можете да направите идеална снимка при почти всяка ситуация. Имаме режими панорама, HDR, автоматичен и един по-нестандартен, който се казва Aqua. Той специално оптимизира настройките на камерата, ако решите да снимате под вода. За най-доброто представяне на този уникален телефон се грижи и един добре подсилен хардуер. Galaxy S4 Active е снабден с чипсет Snapdragon 600 и процесор Cry 300 с 4 ядра. Тяхната тактова честота е 1,9 ГГц. За графиките партнира Adreno 320, а оперативната памет е 2 ГБ. Това прави S4 Active един мощен подводен звяр, който няма да се спре пред нищо. Резултатите при тестовете са много добри, а при натоварена работа не се забелязва сериозно забавяне. Всички игри могат да се играят без никакъв проблем, благодарение на този мощен графичен процесор.
За да съхраните всичко важно за вас, корейците са добавили и 16 ГБ вградена памет с опция за увеличаване чрез microSD карта. И за да не ви изостави на средата на нищото без капка заряд, Samsung добавят и 2600 мАh батерия, която дава до 17 часа време за разговори. За по-сериозна оптимизация можете да активирате и специалният режим за пестене на енергия. Там ще намерите и няколко допълнителни насоки за правилната употреба на батерията. Всичко това прави Samsung Galaxy S4 Active едно много примамливо предложение, което MTEL ви предлага. Цените му започват от 46 лева и 90 стотинки на месец с абонаментен план до 1199 лева и 90 стотинки в брой. Повече информация за този чудесен телефон можете да намерите в нашия сайт www.mtel.bg.